Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешното видео на GTA 5 ви предстои да видите LTS чрез снайперисти срещу коли. А да ви сега какво ще направим. Оле, то сега и сняг. Те няма да могат да потеглят. Ох, полека. Лудя вече пръсна един. Браво. Е, не успях да го пръсна. О, тук отстрани, тук отстрани, тук отстрани. А, ей там. Къде тръгна, бе, приятел? Леле, спуках му гумата. Жалко, че не беше глава. Монстъра го гръмна. Там още един умря. И те повечето примряха. Аха, ето го, сети се. Презареждане! Не мога да убия още никой. Хайде, приятел, че излез. Къде си, бе? Ти пък отгоре. Лудя ми го взе. Оставете нещо и за мен. Ето е последния, моля ви се. Не, оцели го! Асистът. О, чакай, чакай, той е още един жив. Аз тръгнах да се хвърлям. И монстра го взе, браво. Си приятел. Дай. Уху! Време за излитане. Ехе, какво стана, бе? Ох, стана въздушна катастрофа. Не, край, сега ще ме пръстат. Ох, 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 ох. Добре, оживях някакво. Оле-ле, оле-ле. Не знам аз как оцелях. Гумата, душата, о да. Леле! Не, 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 не падай! О-оу! Стой, стой! Той я падна ли? Падна. Браво, браво, монстре! И той е паднал. Останаха само трима. Пак си си много. Айде, айде! Охо, охо. Ах, вашата кожичка! Айде и ти! Довиждане! То много пукаме гуми ние. Много сме лоши. Аз се оттам. И не убих никой. Демит! Това приятел, че сега ще потегли. Айде! Хелм! Ах ти! Леле, какво стана? Какво направи, бе, човек? О-оу. О-оу. Човека топка. Улиле! О, цели го! А той как ще умре сега? Като е стопка. Интересно. Той го приспахме. Асист. Охо! Лети, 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 лети! Е, ако те бях убил така, ще стане много епик. Е, сега трябва да мреш. Е, сега трябва да мреш вече. Убиха те. Пак закъснях аз. Пак ли никой няма да убия като снайперист? Нещо се излагам. Той пит с топката, обаче не знам как ще убием. Не!
А, готово. Приключи курса. Ох, Адаш. Знаеш, че трябва да умреш. Е, е, е. Нищо. Не бе. Оф. Взимай си атаку, а що ми искаш. А, не, не си. Хайде, монстър, давай, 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 давай. Бутай, бутай, бутай. Оу. Монстърът тук що хвърли боба. Не си бе. Добре. Що му казваш? Те са човек повече обаче. Окей, тъпно повече хора ще убием. О, о, о! Не! Не! А! Фак! Не успях да се кача. Полека с колата, ей! Оу! Оу, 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 оу! Мразя да ми пукат гумата. А, кво? Спи ми се! Така, ето сега. Трябва да убия и аз някой. Вече са снайпер. А така. Подхванахме ги. Дабъл кил. Ху! То става АФК. Как ще го убием? Пукайте! Къде бе? Къде го видяхте? Ехе! Как си жив бе? Еми, той аз ги целя по 2-3 пъти и не умират, ама... Кво да ги правя? Оле-ле! Мале, помислих, че падаш монстъре. Включи се аларма. Някой краде, включи се аларма. Къде отиде тоз бе? Мали, ле, вижте го къде отлетя. Добре, всеки момент ще се появи. Тем. Е, сега въздуха, въздуха, въздуха. Какво направи този човек, бе? Еми... Не, монстър е! Why?